Патриарх Евтимий не позволява да угасне огънят на българската вяра. Той търси вътрешната светлина и опорност в съприкосновеността човек-бог. Още преди да стане патриарх, Евтимий прави преобрат, първата езикова реформа, и поправя свещените книги, всичкото богатство на старобългарския език. Уточнява понятия, свързани с етиката, с абстракцията и прочее, като пише и изключителни панегирични трудове. А когато става патриарх, въвежда в нашето християнство учението за безмълвната молитва, която ни служи в 5 века, без официална църква и алтар, да си палим кандило за несмутена бъднина. Патриарх Евтимий извежда в душите мистичния, аскетичния дух на българина, за разлика от евтината етика на Европа. Той е върхът на българската култура и държавност, родени от религията. Не е само духовно лице, той е и културен деятел от най-неизмерими величини. Той е, който изгражда прочутата търновска школа, третата голяма школа в българската история. А когато царят е извън столицата ни при превземането и от турците, той, духовният баща, поема меча и показва жертвоготовност. Евтимий остава жив, но е пратен на заточение. Целият народ с един нестихващ поплак го изпровожда от Търново не като страдалец, а като загубена опора. На кого ни оставяш, добри пастирю? На Светата Троица ви оставям и сега, и навеки. Патриарх Евтимий оставя в душите ни вътрешното съзерцание на есихаската култура. Тя е опорната устойчивост на българския народ, погребан, но очакваш възкресение. Това е великото предназначение на патриарха. Светостта да поеме като воля на Бог и народ вибрацията на националния дух и да го брани. Ние носим отговорност за съпоставка между историчност и реалност, а те наистина най-добре са въплатени в образа на този велик мистик и пророк на есихазма. Той е неизмеримо голям и по божествено вдъхновение, и по възможности. Свети патриарх Евтимий, мистика воин, ни дарува с нетленната светлина както за храма, така и за трона. Чрез културата на великото безмълвие ни съхранява в идеята за нашата национална същност.